Така, сега ще имате лекцийка за конзол input и output. Не особено дълга, но все пак трябва да се мине през нея. Всъщност, вие конзол output сте правили до сега с конзол write line, нали така? В смисъл все пак за домашните. И в някои от домашните всъщност от вас се иска да се въведат числа, ами това е конзол input. Това е цялата история. И като цяло, вие какво правите с конзолата? Четете от нея, пишете в нея. Ще видим всъщност как можем по различен начин да прочитаме числа, стрингове, дробни числа дали ще са, цели числа, как да ги изкарваме, как да си форматираме малко аутпута. Съответно, ще минем през някакви такива примери, за да е ясно, че по-нататък, когато в някоя задача нали, се иска въведете еди какво си, да нямате проблеми. И като цяло ще разглеждаме най-много примери в тази презентация. Така, принтенето на конзолата, всъщност, какво е конзолата? Еми, е това Command Prompt черно екранче, което може да го настроите, разбира се, да не е черно. Ето, например, аз ето тук съм си отворил в едно Visual Studio, мога да направя една програма, дето извежда нещо. И това прозорче, където съм си настроил Visual Studio-то да ми отваря, е бяло. В смисъл бяло, защото се вижда по-добре на проекторите. Даже с малко по-големи букви от нормалното. Това е до настройка, няма значение. Съответно, аз какво направих? Ми програма, която изпечатва нещо на конзолата. Прави конзол output. И ми какво може да аутпутваме? В случая аз аутпутнах string, нали? Щом е в кавички, значи е string. Съгласни ли сте? Добре, не е задължително да е някаква константа забита в скобите, може да е променлива. Сам string и просто да дадете тази променлива тук. Това също е валиден вариант, до сега мисля, че всички сте виждали нещо такова и никой не е объркан от това какво се случва. Нали? Отново това работи и изпечатва каквото трябва. И всъщност цялата история, че console write line, в зависимост от това дали ще му дадете string или число или нещо друго. Ето, например, сега ще му дам число. Number. То не е string, но на конзолата трябва да се появят някакви символи. Има ли как числата да ги изразяваме чрез някакви символи? Има. Добре, значи какво ще излезе сега? 42. Супер. Ми, то не се очакваше нещо друго. Дефолт изразяването на числа просто е числото в десетична бройна система, както е написано и в програмата по принцип. Нали, ако в програмата беше написано 16-тично, ясно е защо е това е 16-тично число, колко щеше да излезе? В смисъл сега, какво ще покаже програмата? 42 от 16-тична ще го обърнем в десетична, което е 4 по 16, 66. И наистина е толкова. Тоест, конзол write line изпечатва в десетична бройна система. Добре, та можем такива цифрови типове, всякакви примитивни типове да изреждаме. Дайте пример за друг такъв примитивен тип. Double, добре, double е примитивен тип. Така, double number. Нека да му дадем стоеността 3, и нещо. Това ще работи ли? Какво ще изведе? И всъщност ще изведе това число и всъщност единствената особеност е, то е дробно, има точка. Ето тук, така че има и точката в изхода. Съл, точката не е цифра, но дробните числа имат точки понякога. Смисъл, супер бейзик нещо. Аз мислех, че ще дадете по-интересен пример, например false, което е примитивен, променен константа от примитивен тип, bool. И забелязали сте до сега, че false и true излизат всъщност с голяма буква отпред. Просто това е начина на console write line да изкарва нещата. Както всичките целочислени числа, интове и така нататък се превеждат в десетична бройна система, за да излезнат на output-а, така true и false се превеждат в true и false с голяма буква f или t. Абсолютно същото. И съответно, това мога да го правите и с чарове. Чаровете имат една кавичка. Съответно, излиза самото чарче. В смисъл, това предполагам ви ясно и няма какво да го обяснявам. Добре. Ми като цяло, всичко, където има как да го обърнете към string и C-Sharp знае как да го направи, може да излезе на конзолата.
вие какво използвате? Конзол, това е клас, той се намира в System Namespace. Тоест, един вариант беше да бях написал System Console Writeline, защото това е, всъщност цялата вратка е, че това е namespace, в който има клас, в който има метод, и аз го извиквам с някакви параметри. Айде, не ми харесва, ще го върна на number. Така, само дето, понеже този System Namespace се използва за много неща, освен конзолата. И може да се ползва повече отведнъж. Ние, пишейки най-отгоре Using System, означава, като не намираш конзол, търси го в един от юзингите горе. И сега в случая то си знае, конзол да го търси в System. Това е смисъла на този ред. Така е по-смислено да се пише. По-нататък ще видите как всъщност ще използвате Using System, еди какво си, Using нещо, което въобще не е System. В смисъл, в зависимост от това колко повече технологии навлизате и повече C-Sharp библиотеки използвате, ще използвате и различни неща. Добре, това е най-бейзик нещото. Какво през друго ви предоставя конзолата като методи? Конзол класа, някакъв начин за четене, дали ще е на един чар, на един key, има разлика, на цял ред, или писане на string, или просто string плюс край на ред. Значи write line и write, единствената разлика е, че ако не беше write line, просто нямаше да има новия ред на края. Сега какво ще изведе програмата? Ето го числото, но не е вмъкнало край на реда тук. И това press any key to continue, което всъщност не е част от програмата. Него в Visual Studio го добавя, защото съм цъкнал Ctrl F5. Ctrl F5 означава Visual Studio. Моля те, компилирай ми програмата, пусни ми я и тя като прекъсне, покажи това, за да видя какво прави, а не веднага да се затвори екранчето. Какво значи веднага се затвори екранчето? Ми сега ще ви демонстрирам. Какво ли прави? Така, проекта съм си го създал, ето тук. Ето го solution-а. И тук имате една папка bin. Значи в Program.cs е source-а ми. Мога го отворите с Notepad или с каквото иде. Ще видите, че там пише абсолютно същото нещо като Visual Studio. Това означава, че всъщност мога да ползвате и друго, за да едитвате source-а. А в папката bin, Visual Studio, bin debug, Visual Studio ви създава екзето, което ще се изпълни, пускайки програмата. Реално той компилира, компилирането създава това екзе, вие пускайки това екзето, ето появи се едно черно екранче за момент, всъщност това беше цялата програма. Тя изкарва нещо на екрана и спира, в смисъл няма какво да прави още. Супер! Затова Visual Studio е направено да добавя отзад press any key to continue, все пак вие за да видите нещо, защото тейто това нищо не виждате. Ако сега това на видеото го гледате по-късно и паузнете, може би за момент ще видите там 3,5, 1, 2, 3. Така, но не мога го правите всеки път и да се взирате, както иде. Така, супер. Та разликата между write и writeline е дали просто накрая на стрингчето, което отпечатвате, или числото, което то си конвертира в стрингче, да добави нов ред. Абсолютно едно и също иначе казано. Освен тази малка разлика. Добре, Console Write, ясно е какво прави. Отново мога ползвам по същия начин и за стрингове и така нататък. И сега тук в този пример на този слайд има малко по-сложничкото с ето тези кадрави скоби и други параметри. Което не знам дали до сега сте го срещали. Може да го има в някой от домашните, или ако го няма в домашни, в които предстоят, ще го има със сигурност. Това всъщност означава, само ето тази част, само тази част, заградена в квадрат, това са кадрави скоби, означава, посредата ще има индекс, в случая индекс 0, което е номерация на кой от следващите параметри да вземе и да го сложи на това място. Например, number. В случая number играе ролята на индекс 0. Това означава, вземи number, направи го на стринг, ако е нужно, сложи го тук в скобите. А ние може да вземем и първи индекс, който да е онзи стринг, където съм си дефинирал по-горе. Нали? Това е нулев индекс, това е първи индекс. Сега какво ще излезе на конзолата?
ще излезе двете неща на един ред. Първо ще е числото или първо стринга. Друга особеност? Ще има ли? Да. То, какъв интервал? Ето един интервал. Ще го има ли или няма да го има? Ще го има. Друга особеност? Ми, ето го. Това е числото. Тоест, това е еквивалента на квадратна скобка 0. Има спейсче в самия стринг, който съм подал. Това е еквивалента на квадратна скобка 1, защото имам параметър, който е със стойност сам стринг. И понеже съм извикал console-write вместо console-write-line, тук няма нов ред накрая. Демек, ако извикаме console-write-line, то работи по абсолютно същия начин, така че това ще работи по абсолютно същия начин, с тази разлика, че ще изпечата и нов ред накрая. So, реално аз няма нужда да показвам примерите и с двете такива функции, защото се използват по един и същи начин. Нали? Та, накратко, това е. До тук има ли въпроси? Добре. Аз искам да ви покажа, сега представете си и този пример. Малко ще го усложниме. Всъщност никак няма да го усложниме. То е толкова просто, че не може да се усложни. Добре, нека да имаме две числа. 5 и 7. Сега какво ще изведе? 5 плюс 7 не е 13. 5 плюс 7 е 12. Така, ето, 5 плюс 7 е 12. Наистина, между другото, слагайте нов ред накрая, просто по... Точно е това пресеники, тук континио, колко пречи. Ето така, 5 плюс 7 равно на 12. Това очаквано, защото... Ами, да, ето го нулевия индекс е А, първи индекс е Б и втория индекс е А плюс Б. Очаква се нещо правилно да излезе. Можем ли да изпечатаме нещо от рода на, да кажем, това. 0, 0, 2, 1, 0. Можем ли? Това какво би трябвало да прави? Много петици, после? 12, седмица и петица. Да, реално няма значение тук как са подредени стринговете, има значение числата, които пишат там, да съответстват на съответните параметри във функцията. Това ще изкара 5-5-5, 12-7-5. И понеже не съм слагал интервали, всичко е залепено. Нали, обикновено не го правите така, но да знаете, че може. Добре, айде да добавим и примерно да изкарва на индекс 3 каквото има. Какво ще стане сега? Не, добре, какво ще стане като натисна Ctrl F5? Оп, това очаквахте ли го? Ми, тройката в кадрови скоби, console-write-line минава по стринга, вижда тройката и си казва, а трябва да взема онзи трети параметър след стринга, той е нищо, или поне нищо, което може да се обърне в стринг, главно защото не съществува, exception. И програмата гърми. Окей? Подобна е логиката, между другото, ако се опитате да вземете минус първи индекс, какво ще стане? А, изненада, пак гърми. Все добре. Това са тривиално глупави примерчета, колкото да ги спомена. Добре. Сега ясно и показах принтирането на стринг, принтирах принтирането с такъв темплейт. Виждате, че темплейтите могат да се смесват стрингове и числа и буляни, като цяло, каквото искате, може да си смесвате. То всичко го обръща към стринг и накрая събира всички стрингове и ви показва output. Това е цялата история. Ако имаме само един елемент и той е стринг... Тоест, да вземем това при. Или този смарт. Така. Демек. Нали вече е стринг, пак. Да, разбрахте. Ами, добре. Питаш ме, доколкото разбрах. Доколкото разбрах, въпросът ти е дали можем да напишем ето така, тази единица, да заместим с я. И да нямаме тия параметри. Окей, според вас, какво ще стане? Горния ред къв ще, долния ред къв ще?
еднакви са. Ами да, в смисъл нормално. А, защото плюс между string и int работи като int-а го обърне към string и пак ги конкатенейтна като стрингове. В крайна сметка и двете стигат до едно и също нещо. А, така, този формат, между другото, ти предлага ти да си напишеш така какво излиза на екрана. В смисъл, един вид по-четимо е. Казваш, еди кой си, was born in еди какво си. В смисъл, първо си изнасяш текста, който ще излезе, този, който е задължително някакъв константен. Ти нямаш проблем по принцип и да направиш какви ли не шашми от сорта на template равно на ето това стрингче. Така. И тук да въведеш, да сложиш template. Даже template-а може да се въвежда в хода и какво ли не още. Това също би работило по същия начин. Просто е направено в езика като по-удобен начин да си изписвате всичките ето тези плюсове и работи. Също така преди предоставя възможността някои неща да ги повтаряте, както вече показах. Иначе ако тук пак се наложи да пишем плюс name, плюс еди какво си, става много дълго. Ами, добре. Като цяло всичко е до удобство. Но просто този синтаксис с кадравите скоби ще ви е по-удобен, а по-нататък ще видите и някои случаи, в които става наистина удобен. Така, има ли смисъл да ги преглеждаме всъщност тези примери толкова подробно? В смисъл, ясно е какво ще стане тук. Имаме отново някакви променливи name, age и town. Ето ви един вариант на output-а, ние показахме нещо подобно. Console-write принти на същия ред. Console-write-line. А, тук да ви попитам. Тези две неща, this is on the same line и next sentence will be on a new line, на един и същи ред ли са или на различен? Защо да са на един и същи? Аз ще ги копирам тия двата. Ето, ще изтрия всичко друго да не пречи. Ето ги тия двата реда. Този има малко конкатенация на стрингове, нищо, че беше написан така на два реда. Това няма абсолютно никакво значение. Сега колко реда ще излезнат? Един, защото след този няма нов ред и директно почваме да пишем след края му. И чак на края на този ред слагаме нов ред и двете се залепят на един ред. Ето така. Ето до тук използваме console-write и затова няма нов ред. Това са тривиални неща, които се очаква вече да сте ги разбрали много добре. Нали? Супер. Ясно ли е тук защо конкатенацията можем да избегнем и просто да напишем така? Това също е някакво очевидно. Реално на слайда е написано така с плюсче, просто за да може слайда да не стане достатъчно широк, иначе тук ще се появи едно скролче и няма да се вижда целият екзампъл. Ще стане грозен слайда. Това е цялата история. Ако искате, пък можете да го напишете и така. Първи темплейт, втори такъв стринг. И тук да ги отделите с запетайка, това върши абсолютно същата работа. Съгласни ли сте? Просто начини да направите едно и също, имате доста. Ето, аз мога ви покажа програма, която прави същото. Int x равно на 5. Ето, програмата прави същото. Мога да отдолу да си напиша колкото си искам глупости, които правят нищо, програмата ще прави същото. Окей. И като цяло, тия примери, ние показахме нещо такова. Сега, по-интересното е, когато в тези кадрави скоби, ето тези, освен индекса, сложим и други параметри, така да ги наречем. Това, че са написани с ето такива прави скоби, означава, че не са задължителни. Не са задължителни, видяхте, че до сега не ги писах, значи може и без тях. Интересното е, че има такива и след индекса с запетайка може да добавите някакъв alignment, който ще разгледаме сега, и с двоеточие може да добавите някакъв формат стринг. Варианта с формат стринг, мисля, че в домашните имате няколко такива задачи, дето се очаква от вас да изведете дробно число с еди каква си точност. И формат стринга служи точно за това. А alignment-а служи за това как да е подредено числото. Сега ще видим и какво е подредено число. И да кажем, че ще изведеме, знам ли, няколко числа. На първия ред ще са
Сега ще напиша няколко примера. Да видим какво се получава. Добре, стига ми толкова. Някакво число. В идеалния случай щях да ви покажа някаква таблица за умножение, ама трябва да пише цикли и нямам време за това. Един вид. Добре, нека това да е console right line и това да е console right line. Така, сега, ако това бяха други числа, примерно някои са по-къси, не да изтрием запетайките, да изтрия цифрите, ако някои са по-къси, а някои са по-дълги, ми двата реда няма да са особено подредени, като излезнат на конзолата. Ето, защото между числата ние сме казали да излизат спейсове. Така, ние може да използваме този alignment и сега да поразгледаме на слайда какво пише. Ако пише положително число, това е дясно, десен alignment. Добре, какво е десен alignment? Нека пробваме с първата колонка, защото да не го пиша на всичките, па накрая ще го сложим. Ако напишем запетайка 5 и тук запетайка 5, какво ще стане? Според вас. Ето тук, първо подреждат се по дясната цифра. Нали? Положително число означава десен alignment. Така, второ, преди 123 има някакво място. Това знаете ли колко спейса са? 2. Еми, 123 е дълго 3 символа. Ние сме му казали 5, т.е. извеждай всички числа по възможност широки по минимум 5. И понеже е десен alignment, той ще ги набута надясно. И това означава, ето ти 5 символа, сложи 123 най-отдясно, отляво го запълни с спейсове. Затова 123 излиза така, а единицата пък ще запълни с 4 спейса, за да стане дебела 5. И ето ги подредени. Ако напиша това и за другите числа нататък, те също ще се подредят по някакъв удобен начин. Така, по-интересното в случая е, защо ето това число не излиза, еми защото съм изпуснал двойката. Добре. И то продължава да не излиза. Какво съм изпуснал още? Ctrl F5. А, излиза. Супер. Така, съответно това запетайка 5 мога да го напиша във всичките такива кадрови скоби, за да излезнат всичките подредено, с изключение на и това малко по-дълго число. Какво става, когато числото е по-дълго от alignment-а, което сме му задали? Според вас. Ми нищо, излиза си нормално. Ето, сега ще го демонстрираме. Ще сложа запетайка 5 тук. Ще сложа запетайка 5 не тук, ами тук. И тук, и тук, не тук. Тук, и тук, и тук, и тук, и тук. Супер. Ими, какво става? Всички са подредени, що го е добре. Само дето, ей, това число, понеже е широко 6, то излиза от 5-те символа, което сме му задали. Сега нямаме избора да си срежем числото, така че излиза като 6 символа и другите малко излизат разместени. Тоест цялата история на този alignment е, задаваме му минимална широчина на числото. Един вид може да се сетите, че дефолта на alignment е 0. Така, дефолта alignment е 0, това означава, че всяко число си излиза нормално. И ако бяхме задали отрицателно число, това е left aligned. Можете ли да предположите какво би означавало left aligned? Точно така. Ще бъде подредено по най-лявата цифра. Ще го демонстрирам само с първите такива числа. Ето ги. Сега виждате ли колко спейса има тук? Реално тук има 1-2 спейса и това свършва печатането на първото число. След това имам спейсчето от стринга, което е между квадратната скобка, т.е. кадровата скобка 0 и квадратната скобка 1. И след това имам 3 спейсчета, които са right alignment на числото 12. Затова имам толкова много спейсов. И отдолу са още малко повече. Всъщност, това е цялата история. Ако искате някаква такава табличка, примерно таблицата за умножение до 10, и ако я направите 10 на 10, да ви излезе подредено, ще си направите някакъв alignment от 3 или 4, за да може числата да ви излезат горе-долу подредено. А в повечето случаи ви няма да се занимавате с това. Особено ако задачата в BG Coder, която трябва да си пратите, вие изведете таблицата за умножение до 10 на 10, ще го правите ли това или не? Не, защото вероятно в условието ще пише
числата на един ред да са разделени с по един интервал между тях. Ако не са разделени с един интервал, това е различен output и получавате 0 точки за теста. Не е сурово наказание, макар че може би ви се струва като такова, но както и дете. Така, това е за alignment-а. Имате ли въпроси? Не, добре. Така, формат стринга, той се задава, нали, след двоеточието, показва вече по какъв начин да форматирате самото число. Не да го подредите, да го форматирате. И един такъв пример е 0.00. Айде сега да го пробваме. Ще разкарам всичките тези излишни числа, които печатам поради кой знае каква причина. И ще оставим двоеточие 0.00. Какво ще излезе? Всъщност, в случая не съм направил нищо, защото пример в слайда беше двоеточие 0.00. И сега какво ще излезе? И ми ще има две нули отзад. В смисъл, голям смисъл, нали? Но както и да е. По-интересното е, че ако това беше дробно число, например 4, 5, 6, това означава ми закръгли го до две цифри след десетичната запетая. Така, и случая това число, 123,456, ще изкара само тези две цифри, но няма да направи точно, ще отрежа шестицата и всички цифри назад, ами ще го закръгли към по-близкото. В случая, на къде трябва да закръгли? Към точка 45 или към точка 46? Еми, да, в смисъл, някога в живота си сте чували за закръгляване. Отново работи по същия начин, който ви е наливан в главата до сега. Компютрите го могат това. Така, примерът, който е даден тук, е да имаме някакво число, нали, пин е 1,234, няма значение, все пак е валидно име на променлива, но когато имаме повече нули отзад, това означава просто изкарай числото с повече точност, макар и това да са някакви trailing zeros, които нямат никакво значение. So, можем да го правим. В BG Coder ще имате такива задачи, където се казва, output-а ви да е винаги число с 6 символа след десетичната запетая, или с 17 символа след десетичната запетая. Въпреки, че много символи губят точност, както предполагам, вече сте се уверили при дабалите и при флоутовете и така нататък. Окей? Добре, и сега идва интересния въпрос. С какво мога да си играем тук? Моли да напишем едно? Какво би станало? Не, айде да напишем 0 първо. 0.0 би закръглило на 123,5. Супер, прекрасно, работи. Ако бях написал само 0, какво ще стане? Ще закръгли на цялата част. В случая надолу, защото е по-малко от 123,5. Нали? Ако беше 123,5, ще го закръгли към 124. Това е очевидно. Добре, ако бях написал едно, какво ще стане? Защо да поиска следващ стринг? В смисъл, за да поиска следващия параметър, не следващия стринг, трябва да напишем в отделника дръвискови единица. Ние не написахме това, но за формат стринга на нулевия индекс сложихме едно. Това какво означава? Ми аз не знам. Ще видим едно. Значи, само нулата има някакво специално значение. Означава цифричка-цифричка и евентуално точка-цифричка-цифричка. Едно означава изведи числото, но както и да го форматираш, го изведи като едно. Супер полезно е за абсолютно нищо в живота. Така, т.е. като цяло мога да напишете какво ли не, ама това не ви помага особено. Всъщност, има по-специални неща, които могат да се пишат тук и някои от вас за закръгляването са използвали това, F2. Нали? Има ли такива? Да. В смисъл, това означава дробно число, закръгли го до две цифри. F от fold, нали? Ето, две цифри. Същия ефект като 0.00. И сега интересното е какво още може да има. Всъщност са адски доста неща. Аз съм ги виждал на друго място, но по малко по-различен начин. Имате хиксове, цета и така нататък. Ако потърсите в MSDN string format метод, така, сигурно ще излезнат някои от тях. И сега ще го разгледаме, всъщност да видим какво още има. Или направо да почнем да научкаме. Вие как предпочитате, да научкате или да се опитате да намерите на готова отговора?
Тоест, сами ли да си го разучите или някой да ви каже и така и после да забравите, че някой ви го е казал и защо е така? Ми добре, почваме да научкаме. Нека да напишем C, защото имаше C на слайда, не заради друго. Какво излиза? Лева. 123,50 лева. Ми C идва от currency. Нали? Дедуснах го. А защо изкарва лева, не долара, панда или йени или знам ли какво? Ми Windows има някакви regional настройки, в които явно на тази виртуална машина е настроено да е български. И някак си Windows знае, че българската валута е лева. Тоест, ако имахме 425 лева, 68 стотинки и някаква част от стотинката, какво щеше да излезе? Еми, 425 лева и 69 стотинки, защото ние в България нямаме навика да си цепим стотинката на по-малко от една. Всъщност това ме кара да експериментирам и да си добавям цифрички тук, дали ще направят неща. Да, очевидно... Смисъл, закръглява го на първата цифра, да, обаче вече забравя, че са левове. Както и де, може да се помъчите да си го отпечатвате във ваши си формати. Тук виждам, примерно на слайда, че ще пробваме иен, какво прави и така нататък. Сам мисля, че следващото интересно е хикс. Айде да пробваме с хикс. Някой има ли теория? Добре, вече сте го проверили. Еми, явно 1090 в 16-тична бройна система, явно е 4253. Мога пробваме и с някое число, дето го знаем. Примерно 256, 16-тично е 100. И наистина показва 100. Тоест, може да изкарвате директно 16-тичен аутпут. Тук е малко тъпичко, защото карате C-Sharp, т.е. Console WriteLine, да го прави вместо вас. По-интересно би било вие да си имплементирате задачката, за да схванете как работят бройните системи. Нали? Ще го направите поне веднъж живота си, нали? Добре. Иначе, аз се чудя за някакви неща от сорта на, ако напишем малко хикс, дали би имало някаква разлика и такива неща като цяло искам да пробвам. Примерно 266 трябва да е 100А. 1-0А. И пишеки го с малко хикс, аз карам 16-тичните букви да излизат малки. Това е разликата всъщност. Ами ето, сега ще го напиша, да се сравнят и двете. Ще имам един вариант с... Значи, тук е малко хикс, а тук е голямо хикс. Така. И двете извеждате едно и също число, и двете означават изведи го 16-тично. Просто това, което е с малко хикс, извежда малко а, това, което е с голямо хикс, извежда голямо а. Това е единствената разлика. So, да, тук мога да, нали, да го накарате да извежда някакви други 16-тични числа и вие да ги пишете по 16-тичен начин. Съответно, ето ви една баба. So, цяло мога да правите такива неща. Видях от MSDN, че примерно имаме N, което... Всъщност аз не ги знам всичките какво правят, но би трябвало да има някакви адреси, някакви... какво ли не, всякакви такива. И ако искате, можете да се поровите и да ги разгледате всичките. Сигурно няма да ви трябват скоро или някога, или... Но като цяло имате такива за изведи време в някакъв формат, видяхте, че имаме изведи пари, закръгли числото и така нататък. Въпроси? Може да го изкарва в двоична? Дали може да го изкарва в двоична? Добре, ако хикс е 16-тична, какво би било двоична? Б. Е, добре, защо 16-тичната не е H? Айде ще ги пробваме и двете. Нека да имаме H, нека да имаме B и за сравнение нека да имаме и хикс, което знаем какво прави. Едно от тия гърни. И сега кое е, не знам, нали? Айде да пробваме да кажем, че не е B. Ми H гърми. Изтриваме H. B какво прави? Гърми. Всъщност, има начин да изкарвате двоична, да. Как? D. Добре, айде да напишем D. Не. D би имало логика да е децима. Като цяло,
Това са едни, така като екстеншънчета на езика, нещо като власинки по езика на някой, които рядко се интересувате от тях. Ако много, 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 много ви трябва, ще отворите един нов таб и ще напишете C-sharp how to output binary number. Ето така. И сега имаме някакъв conversion. Тия пъм. Някакви сложни неща. Ние искаме просто един console write line. И както виждате, не от първите резултати, които излиза. Те използват пък някакви convert int 32. То така не е интересно. Аз ви съветвам, напишете си го вие, тъмън ще сванете как работи. В крайна сметка C-Sharp прави същото, но по един или друг начин. Много или малко. Добре, по-интересният въпрос е, можем ли да комбинираме alignment с различно форматиране? Едното се прави с запетайка, другото с двоеточие. Можем ли? Ами, ако се върнем ето тук на слайдовете, какво пише? Индекс, не е задължително запетайка alignment и не е задължително двоеточие формат string. Никъде не напиша едно от двете. И иначе какво ще направим? Запетайка 5, двоеточие 0, абе двоеточие хикс. Ето. И това какво ще ни изведе? 266 16-тично, right alignment-то до 5 символа. Демек с 2 интервала отпред. Мога да ги комбинирате. И сега ще проверя много набързо, защото не съм много сигурен, дали мога да ги размениме. И ми очевидно не. Това е изненада. Не случайно в слайда е написано, че синтаксиса е не тук, някъде има браузър. А да. Не случайно в синтаксиса е написано, че първо е индекса, после е евентуално алайнмента, после е евентуално формат стринга. Може нито едното, може едно от двете, може и двете, ако са точно в правилния ред. И индекса винаги е първи и така нататък. Окей? Okay. Това е за форматинга на стринга. Защо си път за числата? Не би ли да рядно просто да се отрежем на смисъл? Искаш да отрежеш числото? Ако смяташ нещо, след това трябва да задеш някакъв резултат, в принципа не се получава. Добре. Въпросът ти е, искаш да изведеш това число, примерно до втората цифра, но не е закръглена, а да е точка 45. Мисля. То, че може, този начин за output го извежда закръглено, защото целта на output е да ти покаже възможно най-близката стойност до числото. То затова закръгля. Ако ти искаш да си направиш незакръгляне, един начин, който аз бих предложил, нали, ако ви трябва, той горе-долу симулира всъщност възползва се от целочислените числа, от интовете. Ние имаме числото 123.456. Искаме да го изведеме с две цифри точност. Какво мога да направим? Ами, ако... Не, нето стринг. Така, това, което аз си мислех е, че ако умножим числото по 100, точката ще се премести точно ето тук между четворката, между петицата и шестицата и това, ако каснем към int, то ще отреже всичко. Нали, това е единия вариант. Сега какво има в предвид? Ето тук правим каснато към int number. Това очевидно е 1, 2, 3... Така, и ни липса малко точката, ми мога да разделим пак на 100. Значи след като сме го каснали към int, правиме деление на 100, ама не целочислено, затова пише 100.0, за да си знае, че едното е double, и резултата е 123.45. Не е закръглено. Да, смисъл няма някакъв полезен. Просто аутпутването е предвидено да е вярно, а не да реже числа. А другия вариант, който и някой от вас май се обади като възможен е, да вземете number и да му направите to string. То така или иначе, console write line, за да го превърне в string, му вика to string метода. Само дето, разликата е, че на to string, имайки стрингчето, вие може да го обходите, ако знаете цикли, да го обходите, да намерите къде е точката, да подциклите още два символа и другите да ги зарежете. Само дето, това ще го видим по-нататък как става. Все пак, все още...
не сме преподавали цикли и така нататък. Окей? Други въпроси, идеи или нещо такова? Ми, добре. То реално като цяло това е смисъл. А да, исках да ви покажа всъщност, че това, че ConsoleWriteLine поддържа стрингове в такъв формат, не означава, че се поддържат навсякъде, но това не означава, че не може да ги използвате навсякъде. Сега, например, ако кажем, че искаме да си създадем наш стринг, който съдържа числото the number нещо is rational, примерно някакво изречение, с този формат на стрингове, сега как ще го вмъкнем това 0, т.е. този нулев индекс? Ми нямаме как, това отговаряше само за функцията ConsoleWriteLine. So, това си е просто стринга, съдържащ кадровите скоби. И за да ви докажа... Ето го. Как да вмъкна нещо на мястото на това 0? Индекс 0. Къде? В ConsoleWriteLine. Я да видим. Ще правиш така ConsoleWriteLine. Добре, де. Да кажем, че обаче стринга искахме да има някаква друга стойност. Да не е това. В смисъл да няма въобще кадрави скоби в него. Искам стойността, която присвоявам на стринга, да не съдържа кадрава скоба. Как мога да го направя това? Така, има някакъв метод за това. Искам това да ви покажа. Мисълта ми е да не се заблудите, че може да напишете ето тук запетайка 42. Това прави нещо съвсем друго и в случая го прави много грешно, в смисъл не се компилира. Или пък така запетайка 42, което пак е грешно. Един вид не мога да го правите, но можете да викате само частта с форматирането, без самото ConsoleWriteLine, което се прави с string.format, ако не се лъжа. Да. И string.format работи по абсолютно същия начин, както всичкото това, което до сега го изреждали за ConsoleWriteLine. Тоест, променя си ето тези индекси, евентуално ако има alignment-и и форматирания. И вместо да показва стрингчето на аутпута, просто го връща. Тоест, стойността на ето този метод е the number 42 is rational. Да, това е вярно. И тогава стойността на самия стринг не съдържа ето тези кадрови скоби и така нататък. Реално ConsoleWriteLine вика този стринг формат отдолу и стойността, която плюе, директно я изпечатва на екрана. Ей, по този начин. Тоест, по-нататък може да ви се наложи всъщност вие да го викате този стринг формат за стрингчета, които не искате веднага да отпутвате. Затова ви го казвам като възможност. Окей? Добре. Тъй като цяло, предполагам, сте схванали всички тези примери до сега, които имаше по слайдовете. Някой има ли въпрос? Да, не? Добре, айде сега малко да разнообразяваме как ни се движи програмата и да имаме малко четене. Как ще четем стринг от екрана? Еми, както имаме ConsoleWriteLine, по подобен начин имаме и ConsoleReadLine. То няма параметри, но за сметка на това връща стойността, която е въведена от потребителя на екрана. И съответно ние после може да я дадем на ConsoleWriteLine, що не. И ето един такъв пример. Въвеждам какъвто и да е стринг. И мога да слагам спейсове в него, мога да слагам табулации. Ето тук натиснах копчето Tab. То затова отскочи малко повече курсора. И то взима целия стринг на целия ред, защото аз чета до края на реда, не до някакъв white space, до края на реда, записва стойността в този стринг, ето тук, и след това този стринг го подавам на аутпута. Се копирам реда в случая. Това ви е най-бейзик начина за четене на ред от входа. Сега, интересно ми е дали ако го комбинираме, т.е. ако въведа с кадровите скоби 0, дали ще вземе тази стойност 42,
което е някакво объркващо. Ето, сега ще въведа 0 в кадрави скоби. Ето. Сега като натисна Enter, излиза 42. So, това не е точно очаквано поведение, защото как правите програма, която пък изкарва кадрави скоби 0? Нали? Е, това не значи, че не може да го направите. Пробваме ето така. Така, за момент обаче леко отстранихме от четенето на вход. Има как да извеждате на аутпута кадрави скоби 0. Просто внимавайте, когато заграждате числа в тях, че се случват някои гафове като това предишното. Къде ми изчезна мишката? Така, мишка. Тъй. Ами, добре. Та, това ви е четенето от вход на един ред. Само дето това чете само стрингове. Защо само стрингове? Само стрингове. В смисъл, ако е число, т.е. това е стринг, аз не мога на стринга да му кажа добави 5, нали? Реално аз мога, ама то не прави очакваното добавяне на 5, а прави конкатениране с 5. Как мога да го направя да е число? Т.е. как въвеждам числа? Ми, да, реално всички неща, които се въвеждат, всички символчета, са точно това. Символи не е задължително да са цифри. Затова нещата влизат от конзолата като стрингове. И тези стрингове можем, парсвайки ги, както пише в слайда After Conversion, да се превърнат в някакъв numeric type. Или в всякакви други типове, които имат такъв точка парс. Точка парс, може би сте го виждали досега. След малко ще го покажа пак. Но като цяло, ако това искаме да го направим на число, ще вземем int.parse. Int.parse е функцията, която парсва интове. Double parse е нещо, което ще парсва дабли и така нататък. Та int parse от стринга ще връща вече число, към което нямаме проблеми да добавим 5. И сега ако введа 123, какво ще излезе? 128. Добре. Супер. Добре. Също освен console read line имаме и console read. То какво прави според вас? Ако console write line печата ред, а console write печата string, console read line чете ред, console read какво ще чете? До първия space. Ми нека видим. Ето така ще напишем console read. Compiler. Ето. Ctrl F5. Имаше грешки. Cannot implicitly convert type int to string. На седми ред. Защо иска да конвъртваме int към string? Не знам. Ми всъщност... Айде сега ще изпечатаме директно лапата на console read. Нали, то са ни... Компилатор ни хинтна, че е int. Ама какъв int е, ако введеме 123, защо излиза 49? Сел, аз знам защо да е, ама вие имате ли представа? Какво е това 49? Каква му е логика? Общото с 123? Ето, сега ще ви хинтна малко. Ще въведа числото. Едно... Ето окус. Пак е 49. Ще въведа числото 2. Ще е 50. Първия клавиш. Да, има нещо общо с първия клавиш. В предишните два примера беше 1. Тук е 2. Ми, console read чете 1 чар. Общото на първите два стринга беше, че първи им чар... Първи един чар беше 1. И да, всъщност console read е функция, която чете от конзолата един символ и му връща ASCII кода. Като int. Защо не като чар тогава? И наистина, да, 49 ASCII кода на единицата, а 50 на двойката. Ето това, ако го каснем към чар, ще видите, че всъщност това ще взима първия символ. Ето единичката. Ето дали ще е двойка. Или може да е примерно кломба. В смисъл, изкломба работи.
функция, която ви чете първия символ, но ви връща ASCII кода му. Защо не връща директно чар? Имате ли идеи? Всъщност, докато не почнете да ползвате някакви цикли и така нататък, няма да го усетите, но като цяло, ето сега ще въведа нов ред. Новия ред също си има ASCII код. Затова излезе 13. Но ако въведа нищо, да ме каже на програмата, няма вход. Което под Windows се правеше малко странно. Чай да видим. Примерно Ctrl Z Enter означава край на входа в Windows. Това, за да ви го обясня така, че да го разберете, по принцип, както и работи BG Coder, няма някой, който хваща конзолата и копира стрингове и така нататък от някакви файлчета. Използва се едно нещо вече на пренасочване на вход и изход. Един вид, тестването се състои в това. Айде сега малко ще си поиграем. Така, нека пак отворя папката. Така, ето ми го екзето, което Visual Studio ми създава. За удобство в същата папка ще си създам едно файлче, което ще го кръстя test.txt. И в него ще напиша clomp, що не. Не, айде едно, ще напиша едно. Така, имаме файл, който се казва test.txt и със съдържание едно. Отварям си едно CMD в тази папка. Какво мога да правим през CMD-то? Ми можем да изпълним екзето. Както виждате, сега то чака да въведем вход, защото програмата ни е console read key. И ако въведем нещо, той изкарва ASCII му код. Това е голямата програма, която сме направили. BG Coder как ще тества? Няма да копира файла, а ще да направи така нареченото пренасочване на вход и изход. И сега, като направя нещо ето такова, това означава, вместо да си четеш инпута от клавиатурата, го чети от този файл. В файла пише едно и сега ще излезе ASCII кода, т.е. очакваме да излезе ASCII кода на единицата, на първия символ в файла. ASCII кода на единицата е 49. Ето ли, 49 излиза. BG Coder реално използва ето такова подобно пренасочване на вход и изход, за да ви тества програмите. Затова става автоматизирано. Подобно на пренасочването на входа, има пренасочване на изход. Нали, входа се пренасочва с по-малко, изхода се пренасочва с по-голямо и сега пишете именно файл, в който да излезе аутпута. В смисъл, ако напиша така от .txt, не се показа нищо на екрана, но се създаде файл out.txt, който изненадващо съдържа числото 49 в него. Изхода на програмата. Сега, онова Ctrl Z, където натиснах от 9, всъщност означава край на вход. И Ctrl Z е странният начин да се опише. Ако просто имахме файла test.txt, който е празен, дори демек няма нито дори един символ, ето тук мога видите сайза му, че пише, че е 0 килобайта. Е така. Това означава, че console read key има няма един символ, който може да прочете. Ето сега ще пусна програмата, взимайки входа от console.txt и показвайки аутпута на това CMD. Демек на стандартния си аутпут. Излиза минус едно. Минус едно не е валиден символ в ASCII код. То за това използва int, а не char, за да може да си позволи да има стойност, която не е символ. И когато console read върне минус едно, това означава, че няма повече символи на входа. Окей? Така, и другото нещо, което ви показах е всъщност горе-долу как BG Coder ви тества задачите. Всъщност, той автоматизирано казва на програмата, че ти си от този файл и запиши в този и така се получава вашия output в един файл и ние имаме истински output в друг файл и това просто турнва през една програмка, която проверява дали двата файла са абсолютно еднакви и на база на това ви се определя дали ще имате точки за теста или не. Затова всъщност имате проблеми, когато изпечатвате false с голяма буква, а не с малка. Ясно ли? Така. Добре. Console read ви казва какъв е чара или няма чар. Ако искате да му вземете стойността като чар, ще си го каснете като чар. Ако не, просто получавате ASCII му код. Супер, да се върнем на слайдовете. Така,
Другото нещо, което исках да ви покажа, то е по-интересно, може би, или малко по-объркващо първоначално. Нека прочетем един чар, примерно първия чар. Console readline. Без само console read, извинявайте. И нека прочетем още един, айде, три чара да прочетем. Така, това трябва да е чар 2, това трябва да е чар 3. И нека ги изпечатаме всичките. Ще използвам такъв string форматър, за да покажа първия, втория и третия. Каква е грешката? Така, cannot implicitly convert int към char. Защо става това? Ми, както споменах, console read връща int и както до сега ви е говорено, че всъщност когато се опитвате да набутате някаква променлива от по-голям тип, int-а в случая е от минус 2 милиарда плюс 2 милиарда, в нещо по-малко, чара е 2 байта, в смисъл int-а е 4, чара е 2, имате губене на точност, това се нарича implicit conversion. И когато implicit кастването, всъщност когато губи точност, това не става. В смисъл компилатора ви дава грешка. Трябва да го направите explicitly. Помните ли нещо такова? Добре. Ако explicitly казваме тези неща да бъдат char, както правях и от деве и затова нямаше грешка, ще работи. Супер. Сега ние какво сме казали? Изведи трите чарчета, даже ще ги заградя в единични кавички, за да си личи чарче, чарче, чарче. Ето така. Ще излизат на екран. Защо въвеждам 3? Няма значение. Ето въвеждам 123, излизат чарчето 1, чарчето 2 и чарчето 3. Ако въведа 12, ето ги. Чарчето 1, чарчето 2 и третото чарче, което беше нов ред. Само дето на новия ред, защо няма единична кавичка? Тоест преди пресени key to continue. Имате ли представа? Това е малко такъв странен случай, но се случва. Помните ли от деве, как като въведох нов ред, айде сега ще ги върна тия неща да са интове, и ще въведа пак 12. Еми, добре, ако введа 12, излиза ASCII кода на единицата, ASCII кода на двойката и новия ред. ASCII кода му е 13. Това вярно ли? Всъщност и да и не. Чували сте, че новия ред в Windows е 2 байта? Еми, 13 е само един от тях, който означава върни ме в началото на реда. Тоест ние като извеждахме чарчето 13, преди да изведем последната кавичка, сме се върнали в началото на реда, където вече имаше кавичка и нека напишем още една кавичка отгоре, стана нищо. Съм малко сладранен случай. Ако промениме това на кломба, ще го забележите, че всъщност кломбата ще излезе в началото на реда. Ето, довеждам два символа. Не излезе в началото на реда. Колко е? Да, в смисъл все пак трябва да са чарове, за да стане. Извиняйте. Чар. Ето. Що излиза в 12? Ми символа преди кломбата е символа върни име в началото на реда. Това има ли смисъл да го правите? Тоест, ако искате така да си поправите реда, който сте изкарали в BGColder, това ще работи ли според вас? Не, това реално не се връща назад в аутпута и да сменя символи. И аз ви показах, между другото, пренасочването на вход и изход. И сега ще го използвам него точно, за да ви демонстрирам какво се случва в output файла, който BGColder хваща и засича спрямо него. Ами, извикваме нашата console.io програма .exe, пренасочваме и аута в някакъв out.txt файл, въвеждам 12 или някакви други два символа. Какво се случва в този файл? Ами, кломбата е накрая. А тук, реално между двете, има един символ, който представлява половината на офред. Значи, това е странно и само при Windows е така. В Windows новия ред е 13 и след това 10 като ASCII символи, което е върни ме в началото на реда, мини надолу. Аз мога ви кажа, че примерно под Linux, това е Linux,
Така, под Linux новия ред е 10. В някакви древни времена, мисля, че при някой CoS Higgs новия ред пък е бил 10-13, съвсем объркващо. Така че новите редове са ви повод да си създавате главоболя, така че внимайте как работите с тях. Та console read чете само едното чарче от натискането на Enter. И ние, понеже четем 3 и вече сме прочели 2, виждаме само първото. Щяхме ли да прочетем второто, ако бяхме въвели само един символ и след това Enter? Виждате ли какво се случи? Този път кльомбата излезе на нов ред. Което ме обърква всъщност, но това е друг въпрос. Ами излезе на нов ред, защото в случая, въвеждайки едно символче, единичката, то идва тук. Enter поставя 13 тук и 10 тук. И конзолата показва тази десятка, ето тук, като нов ред. Тоест, уж при Windows новия ред е 2 символа, обаче му е нужен само втория, за да премине на новия ред. Както казах, новите редове могат да създават главоболия. В смисъл, видях, че почнахте да гледате тъпо, така че, нали, нормално. Така, и за да схванете, че наистина става, ако някой не ми вярва, отново ще ги върна на интове. Така. Ако введа един символ и Enter, ще изведе ASCII кода на първия символ, след това 13 и след това 10, защото тези двете едновременно означават Enter. Окей? И това цялото го показвах с напълно друг intention, за да ви покажа, че този код се изпълнява, т.е. един вид console read чака въвеждането на символ, докато не натиснете Enter. В смисъл, ако бях въвел повече символи, ами, ние сме въвели поне 3, защо не се показва console write line? Защото console read-овете реагират чак след като натиснем този Enter. И в случая, да, последните 3 символа са единицата с ASCII код 49, осмицата с ASCII код 56 и двойката с ASCII код 50. So, за всеки такъв ход, който правите, трябва да натиснете поне някакъв Enter, за да се случи нещо. Не можете просто да му кажете, ако натиснеш SHA и програмата да почне да прави неща. В смисъл, то може, защото все пак виждали сте, че има игри, които реагират, нали, без да натискате Enter постоянно. То може, но не се прави така. И вие все още няма да го правите. Окей? Okay? Обърках ли ви или? Реагирайте малко, де. Не. Новия ред ви объркал. Не аз. Така, не ме обвинявайте мене. Добре, и това е за console read. Чете един символ от конзолата, но след като натиснете Enter, връща int, за да може да има валидна стойност минус 1, която да означава няма вход повече. И за да вземем самото чарче, трябва да го каснем като към чар, което до сега няколко пъти го направих и го изтрих, и така нататък. Ясно ли? Добре. Малко по-интересното console read key, което не трябва да използвате. Така, то всъщност чете копчето, което сте натиснали, така да го кажем, бутона. Ми нека да го пробваме. Какво прави? Връща един символ от конзолата или комбинация от копчета. Какво значи комбинация? Ами вие такива комбинации ползвате. Нали? Цъкали сте Alt и Tab, цъкали сте Shift и R, цъкали сте Ctrl и S. Това са комбинации. Така наречените модифайери са тези копчета като Ctrl, Alt и Shift. И сега ще видим как може да извличаме такава информация. Нали, в повечето случаи не можем, но ние пак ще се пробваме. Така, какъв е типът първо, който връща console read key? Ми, console key info. Сел не го знам, видях го от слайда. Console key info, key равно на console read key. Демек, направихме програма, която връща първата натисната комбинация в конзолата. И сега нека да правим нещо useful с нея.
Ми, ей това да направим, що не го направим. Айде де, копи. Select, копи. Добре. Така, какво представлява този тип? Ми той има... По-нататък ще видите всъщност защо съществува такъв тип. Нали, на лекцията за типове не съм показал, че има такова нещо. Това не е примитивен тип. Това е клас, който съществува в систем. Подобно на конзол, само че него може да му правите, да го направите променливи от такъв тип и да записвате стойности в тях. Та, точка key char връща символа като char, а special keys, demek.modifiers, връща какви modifier копчета сме натиснали. Примерно, Саша проме с Shift и K, да видим какво ще излезе. Ето, Shift и K, и виждате, т.е. не виждате, не натиснах Enter. Т.е. пробайте го при вас. Ето сега ще натисна само Shift и K и без да натискам Enter, output-а веднага излиза. Т.е. това работи различно от само console read или console read line, които чакат да се натисне Enter. Символа, който беше въведен, беше K. В смисъл K. Сега ще пробваме с Control, да. Така, Special Keys излезе Shift, защото аз за да въведа голямо K, какво правим? Натискам Shift и K. Нали? Shift е Modifier, затова излезе в реда с Modifiers. А защо излезе в началото на реда K? Защо излезе в началото на реда K? Ами аз го въведох. Та, функцията има prompt при въвеждане. Тоест аз нали въвеждам Shift и K, то се появява на екрана. И веднага след като го въведох, то не ме изчака за Enter. Изпълни първия console write line и втория console write line. В игрите обикновено не виждате когато натискате LSD и така нататък. Има начин този промпт да се изключва, но вие след още няма да го правите това. В смисъл, не е интересно да правите конзолни игри. Абе, интересно е, ама не сега. Добре, сега да пробваме с Ctrl и K. Ми Ctrl и K явно е този символ. Това какво беше, мъж или жена? Мъж. Добре. Така, въведохме мъж с помощта на контрол. Как е жена според вас? Аз не знам. Контрол и М. Ето, Special Character Entered, Special Keys, използвах контрол и натиснах контрол и М. Този символ явно изглежда ето така. Виждате ли го ето тук в началото на реда? Да, така изглежда. И го направих, използвайки контрол. Предполагам сега, ако натисна Alt и D, ето, ще излезе че съм използвал Alt-D. Реално Alt-D не променя по някакъв начин символа, просто си въвежда D, но съм натиснал Alt, за да го използвам. Абе, като цяло мога да засичате такива комбинации. В смисъл, предполагам, мога да ги цъкна всичките едновременно. И да, излиза, че съм натиснал Alt, Shift и Ctrl. Ако натиснете само Ctrl, ето сега цъкам само Ctrl, или само Shift, или само Alt, не. Защото това не е копче, това е само Modify. Тази функция чете някакъв бутон прес, т.е. комбинация. Или само копче без модифайери. Ако няма модифайери, сега натиснах просто E, изкарва 0. Процъкайте ги тия работи, защото като спрете да ги цъкате, едва ли ще ги ползвате повече. Добре, да е, може да ви се наложи сега, да не ви демотивирам. Така, тук има едно изключение, една полезна комбинация. А да, показах ви Ctrl и Z преди малко. Което означава, би трябвало да означава край на вход. Абе, странно е. При Windows е на празен ред да натиснете Ctrl и Z и след това Enter, или просто да имате край на файла. При Linux, защото знам при Linux как става, е Ctrl и D. И едното има повече логика от другото, но няма значение. Та, по-интересната комбинация, която искам да ви покажа, е Ctrl и C. Ми защо не изкара каквото до сега изкарваше програмата. В смисъл, защо с Ctrl и K или Ctrl и M работя, с Ctrl и C не? Ctrl и C всъщност означава break. Тоест, програма умри. И програмата какво направи? Видя едно Ctrl и C и умря. И след това Visual Studio си изпечата неговото пресени key и continue. Така че, вие ако пуснете една програма, която ще цикли много време или ще направи нещо лошо по компютъра или каквото иде в конзолата, вие какво мога да направите в конзолата? Да натиснете Ctrl и C. Или да не натиснете и да ви се прецака компютъра. Едно от тия двете. Окей? Просто казвам, защото Ctrl и C е важно да се знае.
Добре. Конзол readline всъщност вече го показах. Няма какво да минавам през слайдовете за него. То връща string или null, ако сме на края на стринга. Значи както console read връща символа, който е въведен, или минус едно, ако сме на края. Console readline връща стринга, който е въведен, или null, ако нямаме такъв. Можем ли да накараме да изкараме null? String struct console readline. Така. И го изкарваме. Даже ще му залепя някакви кавички. Как залепвам кавички отстрани на стринга? Двойни кавички. С плюс. Ама как, така ли? Това ще стане ли? Кавички. Кавички. Още кавички. Наклонена черта, кавичка. Това е обратна наклонена черта. Backslash се нарича. So, другата наклонена черта е нормалната, тази е обратната. Така. Ето така залепвам кавички отстрани на стринга. Просто за да се вижда ясно къде му е края и къде му е началото. Ако въведем нещо на един ред, имах space преди да натисна Enter, затова има space и тук. Нали? Затова всъщност добавих кавичките, да се вижда ако имам space чето в края или в началото на реда. Така, console readline се държи очаквано. Ако просто натиснем Enter в началото, Enter, и получаваме празен стринг. Но ако в началото получим край на вход, или чрез пренасочване на файла, или с това Ctrl и Z. Ctrl и Z не е интересно. Добре, айде да го направим с празен файл и пренасочване. Test.txt е празен файл. Сега ще пусна една конзола и ще накарам това .exe да чете от нашия празен файл. А, как се получи това? Добре, явно то си казва и ми имаш нов ред. Може да има един ред, но няма два. Така ще четем два реда. Така, връщаме се в това CMD. Айде стига де. Имам да показвам презентация, искаме много да излезе. Добре. Може би по-смисления пример е string равно на 0. Това ще изведе true или false. А ако просто въвеждам празни редове, нищо, че това е празен string, той не е 0. Но ако въведа край на вход... пак не е 0. И затова се връщаме отново в конзолата, къде си пренасочвам входа и изхода. И тогава получаваме 0. Значи, ако стигнем до края на файла, Console readline спира да връща празни стрингове, а казва null. Окей? Да. Така. Command prompt се стартира по няколко начина. Намирате си го из менютата и цъкате command prompt. Или влизате в start и run. Как се влиза в run? И това run. И пишете cmd. Или в случая аз исках директно да е в тази папка. От на десктопа ми си Sharp 1 конзол и така нататък. И затова ето тук от адрес бара цъкнах и написах CMD. Това е някаква прикича, за да си изпълните команда в тази папка. И директно отваря конзолата тук. Добре. Та, readline при край на вход връща 0. Не празен стринг, ами 0. И това е единствената особеност за него. Айде дай. Така. Цяло това е. Разбрахте, че може да ползваме int parse, за да прочетем нещо, за да конвъртнем този стринг в int, или в double, или в bool, ако искате. Има ли смисъл да го показвам още? Добре, по-нататък ще видите, че ще ви се наложи да въвеждате числа, но по повече от едно наред. Примерно разделени с интервал. И там ще срещнете малко проблеми. И по-скоро мисля да не ви показвам сега как се прави. Но да, цяло, нека да покажа за всеки случай. Int parse. Имате double parse, имате bool parse, имате какво ли не parse. За всеки примитивен тип. Да покажа, че може да парсвате такива числа.
Ими да, можете, ако въведете число, наистина то се парсва към число, но ако въведете реда 12 шпация 45, това число ли е цялото? Не, заради шпацията и получавате exception. Така, по-нататък ще имате задачи, в които числата вижте се въвеждат на един ред. И тогава ще правите сплитване по спейсовете и на всяка частичка ще правите им парс. Ама трябва да знаете и какво са масиви, трябва да знаете и други работи, ще видите. So, в крайна сметка има удобен начин да се прави. Така, понеже едва ли някой от вас ще се сети, искам да пробвам с bool парс дали ще проработи. Какво да въведа сега? Какво да правим да въведа? Ако въведа трио с голяма буква, нали, то не случайно го изкарва с голяма, защото трябва да го чете с голяма, работи, съответно и за false. Но ако въведа трио с малка буква, пак работи. Чиста работа. Добре, ако въведа едно, това не е вече булено. И не работи. So, 0 и 1 може вие да ги приемате като такива, но реално то отзад са интове и то предпочита да крашне вместо да работи. Ако си импутне някакво мнение в конзолата, примерно едно странно равно на 1. Ако искаш да направиш така, 3 равно равно на 1, така ли? Не, ако стартираме това, тогава да можеш да грешите. Ами, така имаш предвид. Подобно на това, че стринг, който съдържа спейсове в него, не е int, така и стринг, който съдържа спейсове в него, не е bool. Тоест, това също е exception. Все от това въвежда стойности. Не можете за число да въведете 2 плюс 3. Може да направите програма, която въвежда израз и пресмята израза. Малко по-сложно, нали? Разбира се, но не може да не ги смята по дефолт. Изрази пишете в самата програма, не в хода. Добре, това е за парсването. Както показах, имаме int парс, long парс, float парс, bool парс и какво ли не парс. А ако не, връщаме формат exception. Добре, ако искаме, така, тия ги скипвам екзампъл и реално ние ги показахме, можем да ги конвъртваме и по този начин. Това го видяхме малко по-рано, мисля, че в MSDN-а. Тези int парс се държат точно по същия начин, както convert to int32 от някакъв стринг. Точно, т.е. ето това прави същото като int.parse. Да го правим ли? Ми. Ето го примера с int парс. И вместо да викам int парс, мога да викам convert to int32. Convert то int32. Що 32? 32 бита, да, int е 32 битов. 32 битов. Оп, 34, 34. Си се работят по абсолютно същия начин. Кое? TryParse. TryParse. Сега ще го покажа всъщност и TryParse. Ами, всъщност, видяхте, че когато имаме грешка в парсването, какво прави парс? Мята exception. Окей, затова имаме TryParse, което е опитай се да го парснеш и вие след това може да си вкарате логика в програмата, която да засече, ами не сме успяли да го парснем, затова еди какво си. Всъщност, TryParse как би работило, тук може да направите, сега ще го покажа. Нека да се опитаме да вземем число, не с intParse, ами с TryParse. Нали, ясно защо мога директно в параметъра да сложа конзоли и тлайн, нали? Има ли някой, който се обърква това? Не, добре. Number. Така, това установихме, че крашва, ако имаме някакъв невалиден символ. Ако вместо това използваме TryParse, което обаче може да видите, че приема два параметъра и не връща стойност, тук трябва да напишете някакво out number. Тоест въобще да не правите нещо равно на това, ами да направите така. Това означава всъщност колкото можеш да парснеш, го запиши в това число. Няма да видим дали ще се получи. 42 работи. 42 space нещо не работи.
връща 0. Защото, нали, това не е 42 и 3, не е цялото не е число. Просто въпросът е, че програмата не гърми грешно. Тоест, да, програмата не мята exception. Другото, което може да видите, понеже те слагат целият int try parse в if, това означава, че всъщност то връща bool. И реално ще върне true, ако успешно го е прочело, и то затова всъщност те в този случай правят valid number. Ако върне false, означава, че всъщност не е било прочетено някакво валидно число. Това е цялата история. Аз как разбрах, че е полза bool заради if, как можете по принцип да разберете, ми в MSDN може да потърсите try parse. И подобно, ето, int32 try parse метод, double try parse метод и какво ли не още. Имате си документация за това как всяко от тях работи. Но като цяло в BG Coder ви е казано и формата ще е точно такъв, няма да имате проверка валиден ли ми е, невалиден ли ви е стринга. Това ще го ползвате, когато трябва да пишете нещо с валидация. Дали ви е в правилния формат. Окей? Okay? Ето пример, в който те го ползват. Почти същото. Имаме и if result и така нататък. Окей? Okay? Добре, и да видим какво ще остава по слайдовете. Regional settings. Видяхме по-рано как изкара, че знае, че сме в България и използваме левове. Като цяло имате доста начини да сетнете да използва други такива регионални настройки. Видяхте, че моята виртуална машина някак си знае, че съм в България. Тоест, очакваното поведение ми е по дефолт да мога да изкарвам кирилица. Айде, кирилица. Кирилица. Така. Ми очевидно мога. При някой от вас това може би няма да стане. Аз всъщност нямам никаква представа защо става тук. Може, в смисъл някъде съм бъркал от настройките, я да го проверим. Control панел, regional нещо си. Region. Формат Bulgarian. Ето за това всъщност става. Тук беше избрано нещо друго. Примерно English. Не Непал. English. Добре, US. Урду. English, ето. English United States. Това избрах. Супер. Ако изберем нещо такова и му цъкнем apply, кирилицата пак излиза. Цялата ни работа е така. Добре, айде да се върнем на цената. Сега като сме в United States, би трябвало поне да не показва левове, а да показва долари. Поне това направихме. Супер. Добре, ако не искате да зависите от тези настройки на Windows-а, какво може да направите? Ами, за всяко от тези неща имате начин да променяте временно настройките. Примерно, тези слайдове очакват всъщност кирилицата ми да не работи, което наистина ми изненадва, че работи. И това е защото по дефолт енкодинга в Windows е UTF-16, който не е съвместим с UTF-8. А тези символи, които въвеждам в редактора, т.е. тук са UTF-8, цяла някаква такава мешаница с енкодинги и използвайки System Text, виждате, че това е друг namespace, не е просто System, а System Text, ни се предоставя възможността да вземем encoding.utf8. И не просто да го вземем, ами да го присвоим на console output encoding. Ей това. Тоест сменяме енкодинга на конзолата на UTF-8 изрично, експлицитно. Така. Затова не ни трябва using text, защото конзола е в system, но енкодинг класа е в system text. Затова написах using system text. Тоест ако това го изтрия, само дясното ще е грешка, лявото не. Са дребни подробности, няма значение. Резултатът е, че всъщност кирилицата ще работи. Това е кирилица, както пише на слайда. Айде, дай.
так. И кирилицата не работи. Така, явно, просто не знам. Отказвам се. Добре, има го и другия вариант. Това да е UTF-16 и то понеже си е било UTF-16, всичко да си е работило и ние като го сменихме на UTF-8, всичко да се прецаква. Като цяло енкодингите могат да ви създават проблеми, така че поглеждайте си настройките. Currency number форматиранията също се променят. Както до сега гледахте, че при W-та излизат с точка, ако смените някаква такава настройка, сигурно и от Regional and Language, ако променя настройката, ще почнат да излизат с запетайки. Така. Слайдовете правят някакви интересни ротации, има странни работи. Така, и какво правим сега? Тези два реда ще ги сложа тук. Така, ами това всъщност систем трединг ни трябва за лявата част от присвояването, глобализейшн за дясната. Invariant culture означава, че всъщност W-ите би трябва да излизат с запетай. Нищо не мога да направя днес. Добре, де. Ако си... Така, иншурвате, че задължително сте използвате точки. Значи, ако бяхме в някаква държава, настроена от контрол панел, която използва изрично запетайки, така еншурвате, че задължително ще използвате точки. Всъщност затова продължихме да използваме точки. Мисля, че тия неща могат ето тук да се променят от настройките, в смисъл глобалните настройки. Тук имате additional settings, ето мога видите. Digit grouping symbol, запетайка. Негатив сайн, мога смените да не е минус. Кой би го правил? Лист сепаратор, запетайка. Дробни числа имаме ли някъде? Ето го, decimal символ, точка. Мога го смениме да е запетайка, ако искаме. Мога го сменим да е клон, защо не. Добре, супер. Значи сега очакваме символа да е кломба, без да променяме настройките. И да, ето, кломбата ни е сепаратора за дробни числа. Не знам дали има смисъл, но използвайки този ред, ние го сетваме задължително да е точка за текущата програма. Саше, е много интересно, че сигурно ако... Да, всъщност сега всички числа по Windows сигурно ще се прецакат. Слабо, че добре и без това не го използвам този Windows. Така че нямам проблеми. Но като цяло ще се появяват много повече кломби по екрана. Няма значение. Та мога да си сетвате вариантите, т.е. regional сетингите, да не използвате глобалните, да не зависите от тях. Окей? Добре. И като цяло, аз мисля, че през цялото време показвах доста екзампали с четене и писане по конзолата. Така че просто вие мога да си разгледате при вас тези слайдове. Като цяло, едва ли има нещо толкова много по тях, което да ви изненада след днес, след новия ред. Така че като цяло това е по слайдовете. В смисъл показах ви парсване, показах ви четене, писане, евентуално модифайер как да засечете, това, че новия ред може да ви прецака, това, че някъде от контрол панел може да се преместите да живеете в Йемен или какво ли не още. И цяло това е. Имате ли въпроси? Добре, нещо друго има ли нужда да покажа? Някой да не остане объркан. Питайте докато време, че